Здравейте, приятели на Стронг Шредет, с вас е Ян Добре дошли в новото ни видео. А, приятели, тъй като а, вече пия първото си кафе, вече е 8 часа сутринта. И тъй като, приятели, си мислех как ще подходя към тренировъчният ми процес, когато вече отворят фитнес зали. Най-вероятно, когато вече гледате това видео, те са отворени. И сега ще ви кажа какво мисля аз да направя за себе си, как мисля аз да подходя към тренировъчният процес, за да мога да напредна възможно най-бързо и да избегна всякакъв вид контузии. Останете до края на това видео, за да може да видите какво ще направя аз и ако ви хареса, може да го приложите и върху вашата тренировъчна програма. Хора малко ще се поиспъту, докато го завърша това видео, тъй като в стаята е много топо, но както и да е, продължаваме с видеото. Преди да а, си направим план по който ние да действаме. Когато се върнем в фитнеса хора, ние трябва да определим колко точно на тренираност ние сме изгубили. Най-вероятно ние сме изгубили от мускулната си маса, също така сме изгубили от въздуха, който имаме, който използваме, когато да речем, изпълняваме по-голям брой повторения. Знаем, че издръжливостта е супер важното нещо, което ни помага да правим по-дълги тренировки. В случая аз съм човек, който прави доста дълги тренировки, защото тренира само три пъти в седмицата и обединява своите тренировки. que... В една тренировка, така да го кажем, и у тренировката може да ми трае от 2 часа до 2 часа и половина приблизително. А най-вероятно има хора от вас, които а, са продължили да тренират с тежести. Много от хората, които познавам, имат тежести вкъщи. На, наистина не е било абсолютно същото, както в фитнеса, но е определено по-добре от нищо. И повечето хора, които познавам аз, са успели да запазят резултатите си горе-долу на 80%. За всички хора, които до сега не са имали възможността нито да тренират на лостове, нито да тренират с тежести. За тях най-вероятно ще е това видео, защото когато отивате във фитнеса, хора, това, което ще трябва да направите е да започнете от такъв тренировачен обем, от който вие да може да се възстановите адекватно. Няма да е най-удачното решение да отидете във фитнеса и да започнете да тренирате по 2 часа, по 2 часа и половина, защото не сте тренирали от 2 месеца и просто искате да опитате Абсолютно всяко едно нещо. Това не е начин на хора, защото по този начин на другия ден, вие ще сте брутално смазани, няма да се възстановите може би още един-два дни, след като се завърнете в фитнеса, може и да сте се контузили, защото когато нямате натренираност и ако скачате вис... директно на високи килограми и така нататък, то вие имате доста голям шанс да се контузите и не го препоръчвам това на никого. Вместо това определете си план, дайте си таймфрейм, по който вие да се движите, когато се завръщате във вашия тренировачен обем. Това, което аз ще направя за себе си, приятели, е, че аз ще започна от толкова минимален тренировачен обем, да речем, ако тренировката, както казах, ми е 2 часа и половина, моята тренировка сега в началото ще бъде около час, час и половина, не повече, като... Тежестите, които ще вдигам, ще са горе-долу на. 60%, 60-70% от това, което съм вдигал преди това. И определено няма да стигам до чак толкова откази в моята тренировка, защото най-вероятно още от първият отказ, който направя с някаква такава по-стабилна тежест, ще причини това, че аз няма да мога да си продължа тренировката по най-добрият начин и ще а, изгасна още на първите 30 минути. Затова това, което трябва да направите, хора, е отидете. Загрейте добре, започнете от абсолютно същите упражнения, които сте правили преди това, но просто намалете килограмите и сериите, които изпълнявате. Аз лично би ги намалил на половина и килограмите и сериите. Защото хора от първите тренировки, тъй като ние не сме тренирали с тежести в продължение на два месеца, от първите тренировки, ние ще имаме наистина доста добри резултати. И в интерес на истината, този минимален тренировачен обем е напълно достатъчен вие да напредвате в мускулно отношение с много големи темпове и не е казано, че ако вие се върнете директно към вашата, да речем, 3-часова тренировка, която сте правили преди това, вие ще имате по-добри резултати, отколкото ако започнете от минималния тренировачен обем, който ви е необходим. Защо? Защото хора трябва да има някаква последователност в нашата тренировъчна програма. Не може още от първия ден да започнем ние да правим нещата на макс, и ако започнем да го правим това още в началото, кажете ми какво бихме могли да добавим след 1, 2, 3, 4, 5 седмици най-вероятно нищо и по този начин дори мисля, че много от хората биха прекъснали своят прогрес в дългосрочен план. Не в краткосрочен план, най-вероятно вие ще си завърнете резултатите по този начин, но в дългосрочен план това не е най-доброто решение. Затова започваме да правим минимални усилия, с които да постигаме максимални резултати. Именно това се цели в първите една, две, три седмици, в които ние ще започнем да ходим на фитнес. Аз лично дори ще започна да ходя само по два пъти в седмицата на фитнес, другите 1 два дни ще тренирам на лостове, защото чувствам, че просто този тренировачен обем ще ми бъде наистина предостатъчен аз да си върна формата, която имах преди това и вече да речем след 1 два месеца, когато вече съм успял да върна обемите си, когато съм успял да върна формата си, вече ще добавя още един тренировачен ден, в който който ще ми помогне наистина да напредна и дори, и дори може би да надградя на това, което съм имал преди това. Именно това е цялата логика а, от цялото това нещо, приятели. Да не говорим, че ако започнете да правите абсолютно същите килограми с които сте правили преди това, наистина е много лесно да се контузите, защото нашата координация на мускулите и нашата нервна система все още не е готова да поеме това натоварване. Както казах, вместо вие да се чувствате добре, че сте отишли на фитнес за първи път, на другия ден, вие ще сте смазани най-вероятно и няма да ви се прави абсолютно нищо. Затова, хора, това е моят съвет за днес. Надявам се, той да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре, споделете го с приятели, нека да достигна до възможно най-много хора, за да може да се развиваме като канал и да ви даваме все повече стойност на информация. С вас беше Ян Гърков. Stay strong and stay small.